Здравейте, приятели! Днес ето е една хубава пеперутка мина и днес сме на могилата. Там ти правят нещо. Ще ходя на приказния фитнес. Това е могилата. Ще трябва май. Ще се спусна. Да. Това е, Кристиане. Ти го можеш? Знам, че тото го можеш. И слезнахме. Ето. После ще ви покажа мазгилата. И така. Опа! Там има нещо. Аз поне не съм такова нареден ден. На приказния фитнес стояме. Защото там винаги аз и Любо отиваме и си приказваме някакви неща. Това е фитнес. Те слушат на Майкъл Джаксън музиката, хора! You better want it better, you get you gonna see a bracket on a back and that. Ooh, you better get just be ready. Only bitches never. Днес сме на приказен фитнес. Ще качим на ето това, любимо на всички неща. Деца бе. И ето. Я буквално се лулееме. Аз дърпам тази дръжка и се лулея. Ето там е втора част. Ето там е чуно какво има. Ето там. И аз буквално съм ето тук. На приказния фитнес. Ще ви го покажа целия. Ето за това. Ето тази пътека обичаме да минаваме аз и Любо.